Здравейте, приятели! Готова съм. Не знаете за къде. Вчера с Йоанка решихме да направим един пикник в София, в Южния парк и вече съм готова. Така ще съм на събирането ни. Всеки един от хората, които ще дойдат с нас на пикника, трябва да си носи книга, висока енергия и усмивки. И накрая имаме една много специална изненада, която ще видите накрая на видеото. Много се вълнувам, тъй като е нещо, което правим за първи път и смятам, че ще бъде нещо много готино и мислим да го направим нещо като традиция, всяка седмица да ходим някъде, да правим някакви готини неща. Дали ще танцуваме, дали ще си говорим за книги, дали ще играем волейбол, дали ще сме на море, дали ще сме на басейн. Ще го правим всеки път различно, ще го направим като някаква традиция. Така че елате с нас да видите какво ще се случи и как ще се изкараме. До скоро! Времето е прекрасно. И сега отивам до Lidl да купя малко плодове, да имаме нещо на постелките, да не сме само с книгите. Ще се видим после с Йони, направо ще се включа. Другата част от влог ще идва в русата част. Пристига. С закъснение, както винаги. Скалпски облечена. Айде, Йони, айде! Ами хората с търсене на парк място са така, да се оправдаят. Хело! Не мога да се покажа. Реди, това, айде да се вижда цялата, после ще ви я покажеш и разкажеш. Трудно с точно това. Добре. Вълнувам се, че много готино. Нека видим. Кажи го ли те? Не в градски, ами като се возим и става лошо, трябва да шофирам. Така че пък... Хайде, почва с опакванията. Отиваме към метрото. Нали хората трябва да ни познаят. Някой ако ме кара някъде да ходим, аз съм шофьора, да знаете. Да не ми е лошо. На време. Точно. Както никога до сега. И няма никой, доколкото виждам, така че всеки път, в който сме на време, някой друг закъснява, но пък поне да има баланс в вселената от време на време, нали? Да. Си изчакваме спокойно тук на тази пейчица. Аз залагам на, че до 10 минути някой ще се появи. Какво кажеш? Чай да ми пишат, не пише. Ами... Давай, не мисли, давай. Мисля, че 5, 10, 15, 20, не 15, 20 минути са много. Значи за 10 минути, който не е дошъл, сега е 34. Ти ако така си пускаш сигналите в метатрейдър, браво! В 44 Силанка тръгваме да намерим най-доброто място, на което да отседнем. И ще ми пращам, когато се бъде, там има хамак. Който не е наш, трябва да си вземем хамак. Препоръчайте отдолу някой, ако знаят къде да си вземем готин хамак, здрав. И може да давате годинки идеи за следващи такива събирания, какво да правим. Решили сме го, аз на тялото ви казах какво сме решили да правим. Като цяло предстоят много готини неща. В самото събитие ще се казва Elevate Her. Това е благодарение на нашото комьюнити, което създаваме. И да, ще е много готино. Ще е едно доста забавно лято. 2025. Йей! Дай сериозно я пристига. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще стигне ли до 21, 9, 10, 11, 12, 11, 14. Милка, 21 са само за теб, и с другите хора. Втори опит има ли? Ще си изложим. Ще го пуснеш няколко пъти да стана 21. Давай! Това няма ли да падне, ако някой седне сега? Защо не го сложим? Достатъчно здраво ли е според тебе? Ето защо не го сложим? Абе не го спирай, ние ще се режем. Аз ще го пробвам така. Добре. Тъкмо да паднеш по-високо. Ама сигурно седнах, няма да се хлъзна надолу. Не.
Добре, искаш ли да направим един тест? Ама за Жорката. Да. Жорка, давай. Стой да го сваля пак. 5 штуки има. Падна ли си? Ти на мен не вярваш на кой? Ами, познавам те твърде скоро. 10 години. Значи на мотора му би се качила, искам само да забележите, би се качила на мотора му, но на хамака не иска да пробва, защото го познава твърде скоро. Да падна на вия, не става. Айде. Ти, давай. Айде, Жорка. Твое. Хора, влог снимаме, защо сте срамувате? Аре, давай ти. Не, давай. А ти ще го отвориш, аз съм метна. Иски се засилка, да. Давай, само да не го спукаш. До сега никога не е падал и сега баш като когато... За всичко си има първи път. Верно. Ще трябва да се накачай тук. Държате, ако нещо. Да, добре. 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 Лека бос. Тут. Книга? Носиш ли? Виж, защото аз имам само 2. И Айде, почва да се оправдава. Вчера насам си бачата заедно днес тук. Здравей, Мони. Много се ви домашна лимонада. Е! Да, и ягоди. Така, това сме забрави. Мони, какво има в лимонадата? Тайната рецепта за лимонадата. Първа стъпка е любов. Втора стъпка има бъз. Кило захар, 2, 3, 4, 5. Така. Естествено имаме си бъз, лимон и малко портокал за цвят. Браво! И минерална вода. Не е чешмяна. От извора. Да ви е сладко. Дойде време за книгите. Сега един по един ще питаме тези, които са си донесли книжка, защо точно тази книга са избрали, какво най-много ги е впечатлило от нея и какво имат да ни споделят на нас. Почваме от Нелката. Хора, аз се включвам от хамака. Преди малко полегнах по-скоро. И книгата, която донесох аз е Атомни навици. Предполагам, че сте я видяли на сторите последните няколко дни, доста я качвам. И нещо, което най-голямо впечатление ми направи е целите са добри за определяне на посока, обаче системите са най-добри, ако искате да постигнете прогрес. Ако прекарате твърде много време в мислене за целта си, тогава на преден план излиза цял куп проблеми и не ви остава време да обърнете внимание на системата си. Това беше като бинго момент, в който, когато го прочетах и си казах, вау, това има толкова много логика, наистина имам нужда да създам някаква система в бизнеса, в живота ми, в абсолютно всичко. Тъй като ако наистина се фокусирам само върху целите, когато не го направя, аз се депресирам, изпадам изпитвам негативни емоции и това нещо ми пречи постоянно да се развивам. Буквално си се затварям в главата и не мога да действам. И реших да чета тази книга, тъй като една мацка, която следвам, тя живее живота, който аз искам. И просто каза, че една от книгите, която наистина много е повлияла, е точно тази книга Атомни навици. И аз имам вкъщи и мислех да не я чета, тъй като си казвам, аз имам навици, изградила съм навици, имам дисциплина благодарение на това, че съм бивша спортистка. Но тя като я каза, че това е била книгата, която е променила на начина на мислене, просто си казах, окей, това е знак, че трябва да прочета, така че препоръчваме на всеки един от вас, който има нужда да изгради навици, който има проблем с дисциплината. Сигурна съм, че тази книга наистина ще ви бъде много полезна и за майндсет е доста добра. Така че очаквам да пишете долу в коментарите, когато я прочетете, какви са ви отзивите от самата книга. Сега нека видим другите хора, какви книги са донесли и всъщност кои са им любимите книги. Коя е най-голямата лъжа на света? Попита очудено момчето. Ето коя е. В определен момент от нашето съществуване загубваме контрол над живота си, който от този ден нататък става подвластен на съдбата. Това е най-голямата лъжа на света. Донесох тази книга, точно защото за мен е изключително специална. Описва нашия житейски път, така да кажем, и ни учи да се вслушваме повече в сърцето, повече в поличбите, в знаците, които аз лично намирам за такива, които са заложени вътре в нас. И е много важно да слушаме себе си. Това е нещо, което на мен ми е липсвало до тук. Било ми е трудно да се доверя на това какво чувствам, какво мисля аз. И отгоре на всичко, самата история е написана така, че главният герой преминава през същите градове,
през които и аз започнах своето пътуване, така да кажа, започнах да пътувам точно през южните части на Испания, част от Мароко и я намирам наистина за супер близка до мен и за много символична. Препоръчвам на всеки един човек да прочете Алхимикът, защото може да ви помогне, може да ви върне вярата в мечтите, вярата в самите себе си и да ви даде точно това, което търсите, ако разбира се, сте отворени да го намерите. 3, 2, 1, екшън. Тук си взех Данчето с мен, който не носи книга, но няма значение. Дани? Човека книга. Кое си ти? Човека книга. Окей, той е човека книга. Кажи ми, коя ти е любимата книга и по-скоро коя е книгата, която по някакъв начин те е докоснала и те е накарала да предприемеш някакво действие? Те са много книгите. Бих могъл да кажа... За различните етапи от живота имам различни книги. За тези, които трябва да осъзнае нещо, може би на Екхарт Толе "Нова земя" или на Нил Доналд Уолш "Разговори с Бога". А ако говорим за бизнес и продажби, бих могъл да кажа "Правото по 10" или "Продай ли ще продадат" на Грант Кардон. Добре, имам друг въпрос. Че ти си чел много книги. Коя беше първата книга, която прочете? "Богат татко, беден татко". Какво научи от нея? Научих, че бедните хора първо харчат всичките си пари за каквото и да е, разходи, ток, вода, глупости, харчат за себе си, излизат насам натам и когато евентуално остане нещо, тогава инвестират в себе си, т.е. никога. А богатите хора са точно обратно. Първо инвестират в себе си и после, когато остане, ако остане изобщо нещо, се грижат за всички така наречени важни неща. Но когато човек инвестира първо в себе си и остави уж важните неща за по-нататък, той винаги намира начин да покрие разходите си. Но когато трябва да покрие разходите си, когато става въпрос за собственото му личностно израстване, той винаги казва нямам пари, нямам време, сега не е момента, дойдоха други разходи. И това научих от "Богат татко, беден татко" първоначално, как мислят богатите и бедните. Супер, благодарим ти. Я само кажи как си изкарваш на пикника, хареса ли ти? Изкарвам си много готино, бих и ланка направила и размазах. И да, съм много щастлив. Моята работа тук е свършена, време се прибирам от дома. Окей. Здравейте, сега сме тук с Алекс, който също не е донесъл книга, но на нашите хора книги не им трябват. Алекс, какво имаш да ни споделиш? Коя е книгата, която най-много те е грабнала по принцип и какво на тебе ти е такова в сърцето останало от нея? По принцип може да се каже, че са две книги, просто се чудя между двете. Просто защото едната представя една разговори с Бога. Това, което му чуди е, че представя нещата по много различен начин и не по представите, които са приети сред обществото в България и малко по-различна, което е много хубаво. Другата, която чета в момента е Think and Grow Rich на Наполеон Хил. Тази може да се каже, че ми е доста по-любима, просто защото уроците, които се дават вътре и историите на хората, които се споделят и завършиха на всяка една, която ти дава урок и това да ставаш по-добър. Това е нещо, което мен много повече ми допада, просто защото в момента съм много по-концентриран върху това да уча нови неща, да развивам нови умения. Окей, слушаме те. И като цяло да израствам в личен план. Това е супер яко. Да разбирам, значи, че за теб е важно да има баланс между това да се учим на нещо чисто душевно и да го комбинираме с друг източник, който да ни научи и за това как работи този свят и просто да има баланс между двете, а не да е само едното. Да, със сигурност в крайна сметка най-важното е просто да не спираме да учим. И колкото се може повече, дори да комбинираме 2-3 книги, важното е да не ни се сливат, но няма проблем според мен да се четат 2-3 книги, защото колкото повече, толкова по-добре. Тук съм съгласна. Нека всеки от вас напише в коментар по една книга ли четете. Обстрелват ни, докато не приключите. Само ни прекъсват. Или четете по няколко наведнъж и как успявате. Hello, Ванда. Сега Цвети е с нас и тя е донесла книга. Така, Цвети, защо реши да донесеш тази книга и кое е нещо, което научи от Откупи времето си. От книгата Откупи времето си. Кое е нещо, което научи от нея? Така като за начало, аз много обичам да чета, но, тук има много голямо но, близките 3 години някъде нямах времето и възможността да седна нормално да чета книга, за съжаление.
Не, че в момента имам кой знае колко голямо време, но намерих своето време за четене, докато пътувам с метрото, тъй като аз пътувам около 40 минути с метрото и винаги тази книга е заедно с мен. То се вижда докъде съм я прочела всъщност. Да, малко това е за един месец четене в метрото. Защо съм избрала тази книга? Тъй като винаги съм се интересувала от личностно развитие и тази книга ми помогна да преосмисля неща, които реално знам, но не съм гледала по този начин на нещата. Един от любимите ми цитати, честно казано, които всъщност съм си почертала, аз не чертая върху книги. Нито чертая, нито рисувам, нито оцветявам. Нищо. Но въпреки това съм го направила. Значи това да се е докоснало. Да. Нещо, което ме докосна наистина е следното. Богата често дава възможност за избор. Тук може да продължиш по-старому или да използваш метода развитие, прехвърляне, запълване, за да надградите мисленето на живота. Мисленето и живота си. Не можем да четем втори клас, се връщаме, гайс. Иначе това е цитат от цикъла на обратното изкупуване. Ето тук, Миланка, зумни. Добре, аз да си кажа. Да, всъщност има доста други неща, които до този момент са ме докоснали, но това е, което го приложих като принцип за в моментното си развитие. Окей, я кажи как си изкарваш тук с екипа, с хората, които дойдоха с нас на пикника, харесва ли ти? Ами аз си изкарвам много добре, ама щях да прибия Дани 2 пъти. Такива неща има. И много важно, Цвети си носи зайка, хора. Той е с нас. Жорко. Жорко е тук при нас. Той е част от семейството, моля ти се. Жорко е там някъде около хората. Къде е Жоро? Там ушите, вижте ушите. Вижте. Ушите, ето го Жорко. Крие се. Супер. Благодарим, Цвети. И аз ви благодаря. Припочваме Мони, защо ни донесе тази книжка, какво има в нея, какво имаш да ни споделиш? Здрасти, Йо! Донесох ви тази книжка, тъй като тя разказва как една жена в съвременния свят може да се пребори с всичките отговорности, които има. А това да бъде домакиня, това да бъде добра майка и любяща, разбира се, но да не забравя нейната женственост. Доста актуална тема. Добре, на какво те научи книгата? Научи ме да обръщам повече внимание на себе си. На първо място като жена. Научи ме, че можеш да постигнеш това да имаш успешен бизнес, да имаш перфектна среда за израстване и разбира се да не забравяш своята женственост. Супер, а практическа ли? Всъщност ние показахме ли я да покажем? Кадър, моля! Сега, това е книгата, пчелата. Практическа, можеш да практикуваш на това, което е книгата, но тя е малко по по-различен начин. Повече е докосваща и те кара да промениш начина си на мислене. Добре, много добре. Да разбирам, значи, че всъщност като казваме пчеличка, си има точно предвид това олицетворение на една работеща жена, която все пак да не забравя своята същност. И защо би я препоръчала на други жени, тъй като много често се смята това нещо за тема табу, за нещо, за което се говори постоянно, пренаситено е от експерти в тази област. Първо заради самата корица, както ти каза, защото е пчела. Показва се колко една жена първо, че е красива. Една пчела е красива. Върши страшно много работа. Хора, ако не бяха пчелите, ние щяхме да живеем в пустиня. Ето веднага едно сравнение с жените, нали така? Абсолютно. Благодарим, Мони. И аз ви благодаря. Вечер преди да си легнеш, за какво си мислиш въпрос от камерата? За хора. Различни хора и си представям бъдещето с тях. Какви хора? Мисля, личности, известни личности, Не. твои приятели? Близки хора. Например, мама, тате, родители, семейство? Приятели. От които учиш или с които се развиваш? И двете. Окей, с какво занимават? С маркетинг. О, яко! А ти с какво се занимаваш? С маркетинг? Какъв тип? Social media маркетинг. О, ето кой ще ни помага с социалните мрежи. Намерих си човека. Окей. Той не би ли е казал вече с какво се занимавам? Ами аз не помня. Ние даже сме се говорили. Това е с която си говорихме! Чакай! Хора, с нея си говорихме да дойде с нас на Барселона. Тя е мега яката. Много готина мацка. И в
момента не се сещах коя Иланка е. Представете си. Срамота. Много грозно. А като дойдох и казах, ние се познаваме. Тя, да, познаваме се, ма прегърна. Защото Алекс ми каза, че се познаваме и не исках да се излагам. Ама се изложих много. Ресърчът преди това. Един ресърч не си. Човек, отворих ти профила, разгледах ти го и си викам, добре, тая Иланка откъде я познавам? И не се сетих. Трябваше да го питаш. Ама той Алекс, ние се познаваме и нищо повече не ми каза. 3 пъти казах, ама... 3 пъти ми каза и ми каза, че се познаваме и нищо повече. Казах ти, че сме се чували с нея. Добре, Иланка, приятно е да се видим на живо. Добре, и на мен ми е много приятно. Прощавам ти. Амор! Нека видим, не ли? О, не е забравила футболните си умения. Макар, че най-вероятно това беше нищо в сравнение с останалата част, която има да ни покаже. Не съм най-добрият футболен коментатор, но като с волейболна топка, която не е надута, смятам, че се справят доста добре. Нека видим Жорко! Този път беше по-добър изстрела. Алекс, давай. Цвети започна да ни разказва много интересна случка. Цвети, моля те, нека започнем от начало. Както видяхте, Зайка е с нас в момента и так му започнах да им разказвам една история. В Велинград сме с приятеля ми. На площада да го разхождаме Зайка и се спират някакви хора и едно детенце бута майка си: мамо, виж Зайка. Какъв Зайк, ви 5 лева, давай, тръгвай напред. Мале, верно е Зайк. Виж. И бута мъжа си, нали, съответно да види. Той вижда: абе, я тръгвайте си. Зайк. И идва някакъв човек, възрастен човек и ме спира. А сигурна ли сте, че е удобно така на зайчето тук? Ма то не се ли плаши? Ама те кучетата ще го изядат. То не го ли е страх от кучетата? И аз казвам да ви кажа, честно, то кучетата ги е страх повече от зайка, отколкото обратното по принцип. И зайка в този момент тръгва да скача към тревата и повече никой не можа да го бутне по никакъв начин. Един от начините да изненадате хората е да си имате зайки и да го разхождате на къщика. На Витоша го помислиха за чихлахо. Не, за какво беше, Любов? За какво го помислиха на Витоша? За померан. Не. И някакви хора върват и се държат померанчето на ръка и едната жена пита другата и вика, бута я и казва: виж, като нашето. Ма това е зай. Как така ще е? Верно е зай. Взимайте си зайци, хора, и така може да свалят мацки. Ако искате 100% биха се изненадали по Витушка с един заек. Мисля, че много привлекателно може да се получи. Абсолютно, да, 100%. Просто в кърпа са ви вързани. Хора, беше мега якото. Играхме хора, играхме волейбол, играхме на някакви други неща. Просто беше уникално. Но вече се събираме и ще си ходим. Жорката маха на камерата отпред. Йони, къде си? Идвам за бърз ръка под днес. Супер яко беше. Отдавна не бях идвала на питник, отдавна не се бях разхождала. Имаме заек. Имаме заек. Чакайте! За трети път това е Жоро Уно и Жоро Дос. Двата Жоркопти. Ако не сте чули до сега от нас, че имаме заек, да не забравим да споменем. Беше супер яко, събрахме се готина компания, говорихме си, хапнахме си, разхождахме си, тичахме с заека, играхме, четохме. Абе, беше много забавно, следващия път елата, няма какво ви разказвам. Да, ще го направим като рутина, ще да кажа. Това горе-долу. Всяка седмица, всяка седмица искаме да... Как да няма да е? Всяка седмица питник, как ти се струва? Не питник, ще правим различни неща. Ще правим различни неща всяка седмица, да искаме да се събираме, да създадем едно комюнити, в което да се говори хем за бизнеса, в което хем да се забавляваме, в което да може да обсъждаме всякакви теми, така че... Да имаме време заедно, да се забавляваме и същевременно да бъде полезно. Дайте идеи отдолу, ако ви хрумват такива, за да може да го направим по-интересно за всички. Ако не пробвате, никога няма да разберете.